Добър ден, играта ли е? Да, това е наградния фен на... Аз съм Иван Петров Георгиев, разговаряхме преди малко, пратихте ме да взема ваучерите. Взех ги... Кой номер трябва да продиктувам, че тук са два номера? Така, по колко лева са става? От по 10 лева, нямаше други. Не е никакъв проблем. Сега в момента има ли някой при теб, когато ще ви диктували паркода? Моля? В момента има ли някой покрай теб, когато ще ви диктували паркода? Не, тук на улицата съм. Така, сега на самия ваучер сега има един паркод, който започва с 3. С 3? Да. Няма с 3, има с 2 започват. Значи мисълта ми е ти на какво си ги взимал? На касова бележка ли си или на картонче? Такива като календарче. Ето календарче, точно така. Сега отпред нали пише 10 лева. Да. Обърни го от другата страна. Да. Най-отгоре от левата страна виждаш ли паркода? От десната точно. Има някакъв дълъг, да. Точно така, слушам те. 2-4 Да, 06 да, 01 да, 88 да. 212. Така, сега, на този ваучер, нали отгоре имаме лонч. Аз го махнах. Така, сега, на този ваучер също така не отгоре от левата страна има една лента по средицата по черновата, виждаш ли? Какво има? Чак, че е много шумно тук на улицата. Една лентичка по черновата, по средицата такава. Има някакво като лак. Точно така, и след там трябва да се изтри, там ще излезат едни цифри става въпрос. Чакай, да може да се изтрие. Да. Така, изтри го хубаво цялото да се махне. Готово. И сега това ли са цифрите? Да, Добре, диктувам. да, 22 да, 06. да, Чай вие, че това не съм го изтрил. 70 1-0, 78 7-8, 60 6-0, 40 4-0, 46 и това е 3. накрая 3. Да. Следващия по същия начин. Чакай, че сега трябва някого такова. Чай, че няма свободна ръка, го изтрия. Така. Той е пак 2-2, почва и той. Да, 0-1 да, 7-0 7-0, 6. да, Чакай, че това пак. 33 33, 55 55, 90 90, 86 и 6, да. и 6. Това е май цялото. Така, Сега каква е процедурата? моля? Сега каква е процедурата? Сега, значи, в момента веднага ги вкарам в компютъра само да видя дали е всичко точно и веднага ти отпускам транспорта и си получаваш награда най-късно до час. Значи на адреса е жената, вие сигурно ще звъните на номера, който сте изтеглили, то е нейния. Не мога да звънна на вашия, не е никакъв проблем. Може да, смисъл на който решите, ама тя е там, така че може... Така, да ми се обадите след 5 минути само да ги вкарам в компютъра да видя дали е всичко точно. Оттам нататък ще се отпушня. Добре, айде ще ви звъна след 5 минути. Добре. До чуване.